Здравейте на всички! Живко Драгов отново с вас. Това видео е направено, защото в сайта www.dreamtripsplus.com вие виждате всички налични пакети, специално за нас членовете на компанията, но не виждате конкретните цени. Затова с тази цел аз ще вляза в моя личен сайт, ще ви покажа цените. Сайт, предоставен ми от компанията youtube.worldventures.com. Membership. Така би изгледал и вашия сайт. Логин. Ще ползвам в случая моя имейл и моята парола, разбира се. Ето това е сайта, индивидуалния на World Ventures. Тук са последните пакети, тук са седмичните луксозни жилища, вили, апартаменти. Това е Rovia, най-добрата търсачка на самолетни билети. Кликаме на Dream Trips. И ни пита къде желаете да отидете. Тук са по региони: Америка, Мексико, Европа, Африка, Средиземноморието. Ще дам всички региони. От кога? И нека да дадем 15 октомври до направо януари, 31 януари 2014. Двама възрастни, без деца, една стая. Search. Така. Тайланд. $259. Виждате ли този символ? Apply up to 150 точки. Както ви казах, ние заплащаме $200 предварително, еднократно. Тези $200 веднага ни се връщат обратно под формата на 200 точки. Ето, за тези точки става въпрос. Т.е. цената тук може да бъде намалена от $259 минус до $150. Кения, Ботсуана, Касани всъщност, Флорида, Зимбабве, Кипър, Аспен, Колорадо, Калифорния, Канзас. Тук сме на лов за дивеч. Лас Вегас, Невада. Тук имаме запазени два билета за два поредни дни на финала на местното национално първенство по Cowboys. Нещо такова. Чикаго, Илинойс, Южноафриканската република, Великобритания, отново Южноафриканската република, Бали, Индонезия, Юкатан, Мексико, 4 дена, Тайланд, Капония, Сърбия, Тайван, Кипър, Чешката република, Нидерландия, Амстердам, Рейкявик, Южна Корея. $459 за онези от нас, които имат 400 точки, равносилно $400, всъщност ни излиза $59. Ханой, Виетнам, Лозаки, Гърция, Кипър, отново Германия, Берлин, Канкун, Мексико. Благодаря ви, за вас беше Живко Драгов, желая ви успешен ден.